Свързване на NRC8 с Wi-Fi мрежа. Сега по следния начин намираме менюто, много Wi-Fi мрежа, натискаме с Point, Search, тръгваме да търсим мрежа. Тук не намираме от първия път, натискаме втори път да я търсим. И ето след което намерим мрежата. Свързваме с нашата мрежа. Трябва да вкараме паролата. Вкараме паролата и натискаме Enter. Изпраща се сигнала към Wi-Fi модула, след което горе се появява една иконка в левия ъгъл с две стрелки, което означава, че модулът вече е свързан с мрежата. След което трябва да минем към приложението, да отворим приложението и оттам с плюсчето долу вляво, добавяне на мрежа, на допълнителен устройство, трябва да добавим устройството. За това ни е нужен 7-цифрения код, 7 цифрения беше 8, който се намира в ID горе. Той е DA A862B673B8. Това е всички устройства е различен. Добавяме кода целия. Всички букви и цифри точно така както са написани трябва да са. Натискаме добави и изчакваме да се добави устройството в приложението. Ето нашето устройство се добави. И това е по свързането с интернет на модула.